защита при искове на служители, които считат, че са били незаконно уволнени от работодателите си. Ще разгледаме и какви са задълженията на работодателя и съответно на служителя в случай, че един такъв иск бъде уважен от съда и съответно какви са регламентираните задължения при възстановяване на незаконно уволнения служител, обезщетенията, които се дължат вследствие на незаконното уволнение. Темата, както виждате от началната картинка на презентацията, е доста шарена, пъстра, както са и делата между работници и работодатели и в доста голяма част мъглява, бих казала, особено когато става въпрос за прогнозиране на крайния резултат, тъй като практиката, колкото и да е трайна, в един момент, за съжаление, тя се изменя. Но в днешното обучение ще се опитам да дам практически насоки въз основа на трайно установената съдебна практика, която да помага при вашата защита. Както каза и Християна, обучението днес е разделено на две части. В първата част ще разгледаме основно исковете, как се развива едно исково производство, какви са сроковете за всяка от страните, които трябва да се съблюдават, доказателствената тежест, с какви възможности има разполага работодателя, за да докаже своите твърдения, коя страна, съответно какво трябва да докаже в процеса, какви са стъпките за обжалване на съдебното решение и какви са разноските и кой следва да ги понесе. След почивката ще разгледаме и сроковете за възстановяване на служители и отговорностите на двете страни, както споменах. Накрая сме оставили 15 на минутки за въпроси и дискусия, но, както каза и Християна, приветствам да ме прекъсвате по всяко време. Днес сме в по-малък състав участници, така че ще ми бъде интересно да чуя и вашата гледна точка, вашият опит и вашите казуси. С удоволствие ще се опитам да отговоря на всички въпроси.